става? Какво става, хора? Аз съм Жойки и се снимавам, може да видите моето лице. Тук до мен е Павлин Павка, пусни си камерата да ти видят хората, де. А, ти не разбрали, че камерата ми е развалена. Ох, то няма да го видите никога. И този клип го правя само за да ме видите. Ето ме как изглеждам действително. Може да сте ме виждали някога. Ако сте ме виждали, напишете ето това в коментарите. Ето това. Знам ли? Да, същото. Знам. Напишете го в коментарите. И така. И това е всичко от мен. И чао.